Най-големият детски научен център в Югоизточна Европа от утре отваря врати за посетители, днес е официалното откриване. Там децата ще могат и да се обучават, и да се забавляват. Айше Сали е в Музейко и ще ни разкаже сега какво представлява този изключителен център. Здравейте от Музейко, най-големия и най-новия научен център за деца в Югоизточна Европа. Тук децата заедно със своите родители ще могат да откриват интересни неща за света, в който живеем, както и за миналото и бъдещето, играйки на над 120 игри. Преди това да се случи обаче, нашия екип се разходи из музея, за да се увери лично дали науката може да бъде толкова забавна. Вижте следващия репортаж. Музейко не прилича на другите музеи. Тук децата не само могат да пипат експонатите, а дори е задължително да си играят с тях. За да научат повече за миналото, настоящето и бъдещето, ще им помагат над 120 интерактивни игри. Целта на Музейко е семействата заедно, деца и възрастни, да прекарват едно наистина пълноценно време и заедно да учат и да играят. В музея се намира гигантско необикновено дърво. По него растат пързалки, топки и музикални инструменти. А когато завъртим ДНК спиралата в сърцевината му, тя започва да свети в различни цветове. Пътешествието в света на науката ни отвежда хилядолетия назад. Най-любопитните изследователи могат да си поиграят на археолози. Какво представляват тектонските плочи? Как изригва вулканът и как се образуват сталактити, сталагмити и сталактони в пещерите са все неща от света на геологията, които ще научим в подземието на Музейко. Това са игри, които показват как можеш да се облечеш и да приличаш на боболечка. Това е как можеш и как тези животни виждат. Примерно, ако едно дете погледне през очите на рибата, ще види, че рибите виждат в две различни посоки. И уж на игра децата разбират докъде се разпростира човешкото въображение. Най-важното, което родителите трябва да знаят, е, че деца до под 12 години не се допускат без придружител. Това е така, защото от музея искат родителите и децата заедно да научават интересни неща за света около тях. Днес тук на откриването има редица официални лица, сред тях бе и премиерът Бойко Борисов. Благодаря ти, Айше, за тази изключително интересна обиколка из Музейко. Мисля, че там ще бъде интересно не само на децата, но и на възрастните.